Реших да предизвикам себе си не с 10 000 крачки, а с 10 км на ден. Вчера на ChatGPT въведох няколко изисквания, градски територии, през които никога не съм преминавала и така план за 7 дни по 10 км приблизително на ден. Разбира се, предложените маршрути са налични в моята Google Maps карта, но днес не тръгнах по нито един от тях. Вместо това го карах по-лежерно. 50% познати места и точки, 50% тотално непознати, но не чак толкова, че да се загубя. През първите 4 км, 4 км и половина ме валеше, но въпреки това тръгнах, защото аз нямам дисциплина, а трябва да изграда такава. Разбира се, имах чадър със себе си, но това не попречи косата ми да бухне и няколко минувача, с които се разминах, е възможно да са сметнали фасона ми за малко смешен или поне ми се усмихваха от вежливост. За 3 часа разходка, в кавички разходка, успях да довърша една аудиокнига, а дори ме остана и време да поспоря накрая с автора. Честно, след 13 км и една аудиокнига, мозъкът ми е нирвана с болки в пръстците. Като цяло приключих, може би по-умна, доста изморена, но все още без спонсор от спортен бранд.